Пожелаваме ви и бурканче усещания от боса крака, поросна пролетна трева, ранна майска утрин, в комплект с неповторими изгреви и романтични залези. И като допълнение, спиращи дъха мигове и главозамайващо да въртиш от неочаквани случаи. И като финал, 2-3 щипки истинско приятелство на прах. Ако можех, с обич да изтрия всички болки по света, в любов щях да се превърна и да върна радостта. Ако можех със сърце да стопля всички мръзнищи по тази земя, в огън щях да се превърна, да дори да изгоря. Ако можех с вярата си аз да върна всички неизпълнени мечти, в надежда аз ще се превърна и от себе си ще давам, дори да боли. Ако можех. Единственото, което мога сега, е да ви представя камерна група от ученици със специалност народно пеене към НУИ професор Веселин Стоянов и песните Паню Пашата и Брея Танасе. Има само едно нещо, което е по-хубаво от гърненце с мед. И това са 2 гърненца с мед. Мечо пух. Аз казвам, има само едно по-хубаво нещо от изпълнението на една народна песен. И това е изпълнението на 2 народни песни. Sestra,
Вчера ми предложиха света. Отказах, само защото не ми го предлагаш и ти. А днес се моля на телефона да звънне. Дори само, за да ми кажеш, че няма да дойдеш. Повече няма какво да кажа. Толкова е дълга изповедта на една просекиня. Просекиня, на която вчера предложиха света. Уважаеми зрители и гости, скъпи приятели, аз няма да ви предлагам света, но ви предлагам да чуете ария, Ариго Бойто. Ария на Маргарита от четвърто действие из операта Мефистофел. Изпълнява Ана Мария Спатарис, акомпанимент и на Стойкова.
че нищо не знам. А аз знам, но освен, че знам, че нищо не знам, знам и колко прекрасно звучи следващото изпълнение. Флейта, Парашкев Каджиев, Малка прелюдия, изпълнява Белослава Каратодорова. Вярно, знанията ми са по-малки от тези на Сократ, но пък той никога няма да види моите знания. Приятно слушане. Попитах професора, какво е любов? Никога не съм преподавал по тази тема. После попитах шофьора на таксито, с което пътувах насам. Какво е любов? Никога не съм чувал за тази улица. Попитах детето, какво е любов? Никога не съм играл на тази игра. Попитах лудия, какво е любов? Това, което ме прави такъв. Не е важно да получиш това, което цениш, а да оцениш това, което получаваш. Нека да оценим следващото изпълнение, което ще получим от Александър Събев. Той ще изпълни за нас интродукция и тарантела от Сарасате, акомпанимент Майя Тодорова.
да се молиш, вярвай. Преди да говориш, слушай. Преди да харчиш, печели. Преди да пипнеш, мисли. Преди да се откажеш, опитай. Преди да умреш, живей. Музиката е живот, а любовта – музика. Следователно, животът е любов. Нека живеем и нека обичаме и не забравяйте, че днес е първият ден на останалата част от живота ви. Изживейте както искате. Вие решавате. Нашите постъпки ни определят, както и ние определяме нашите постъпки. Представям ви Мира Пуйкова и песента Wonderful World. Майка. Не й се карай и не й крещи. Тя, майката, една е хора. Ще те прегърне и ще ти прости и ще поеме твоята умора. Понякога се смее, често плаче. Косите й са в нежна белота. А колко много пък за нея значи да се защити чедата от света. Обрулва ги живота като сливи и брули до последният им ден. Тя гледа да са все щастливи и пали свещ на всеки ден рожден. Не ги оставяйте самотни, обичайте си майките, деца. Отидат ли си, кой ще ви запълни с обич полупразните сърца? Това е от малкото неща, които знам за майката. Другото от малките неща ще ви изпее ученичката на Вили Икономов Кристин Тодорова. Мама. Първата ни дума, когато
след това още имам нужда от топлото ти рамо. Бъди ми жива, здрава, мамо. Мамо, мамо, не помня кога за последно ти казах обичам те. Детските ми дрежки ги пазиш до сега. Зная, че ги милваш и с обич и с тъга. Твоето момиче отдавна е голямо. Лети, лети животът, мамо. Все за малко идвам при тебе у дома. Все набързо тръгвам, но днес ще постоя. Знам, че имаш нужда и ти от моето рамо.